Здравейте, уважаеми! Сега ще ви покажа стая в хотел Стокхолм на летището. Виждате стаята. Пода е с ламинат. Вдясно имаме гардеробче с шушуарче и от тия дъска за гладене, кърпи. В ляво ни е банята. Сега в банята не може да се оплачем от липса на огледала. Има 1, 2, 3, 4. Има много огледала. Плочките наподобяват мрамор. Като гледам 15 на 30-40 сантима. 15 на 30 по-скоро. Сега, този душ според мен трябват минимум 2 висши образования, за да се пусне и да се разбере как се функционира. Защото аз с едно висше образование не успях. Така, тук е обяснено, има легенда, но главният проблем е, че това нещо не му работи и дори да го дръпнеш, водата продължава да си тече във ваната, но не стига нито до слушалката душ, нито до питата горе. И горе е къпчук. Така че къпането е приключение с този душ. Така, какво друго имаме тук? Телевизорче. 2 легалца. Финно меко осветление. Ето дървения, ламинат по стените, една картина, сега гледката и тук имаме картини, бюрце. Сега гледката, гледаме съседната сграда, гледаме другата част на хотела. Нямаме голям избор с гледката, ама каквото такова. Сега каквото има, имаме такова. Имаме червено удобно футюлче, червено перденце. И това, което им признавам на шведите, е шведското качество в завивките, матраците и възглавниците. Изключително качествени, изключително комфортни и изключително хубаво се спи на тях. Браво на шведите и на шведското качество. Ако мога да направя сравнение с предната хотелска стая в Стокхолм на летището, другия хотел беше по-добре. По-хубава беше стаята, по-модерна. И фитнесчето в хотела беше по-голямо и по-хубаво. И тук има фитнесче, но е по-малко. Но каквото такова. Радваме се и на това, което имаме. Така че, чао от мен, до следващия път.